мача днес? Днеска от всички мачове, откакто аз водя отбора, ни е най-добрият матч и като резултатност, и като играх, като игрово поведение на терена. И на полувремето, въпреки че резултата беше 1-1, аз им казах, ако продължават да играят по същия начин, ще бием и с така една добра разлика. И между другото, отбора на Варвара са един от най-добрите отбори в групата. И точковия актив до този кръг беше колкото нашия. Така че съм доволен че тази победа постигнахме срещу един от най-добрите отбори в групата. Какво е състоянието на Цветков и кога можем да го видим отново на терена? На Цветков състоянието не е добро, скъсани мускулни влакна и може би ще почива един месец. Кога да очакваме повторния дебют на Ивайло Стоянов? Чакаме всеки момент жълта му карта да дойде от Австрия. Дойде ли му другата седмица жълта карта, веднага го картекирам и започва да играе и той е нужен на отбора. Как ще коментирате завръщането на Даниел Стефанов? Днес той отбележи. Добър матч направи като първи матч в миньор, добър матч с гол, така стара се много и съм доволен от неговите изяви. Добре, благодарим ви.